Здравейте, приятели на Яши Пътувай! Днес ще ви покажа как си приготвим една много вкусна запеканка с пилешко филе, картофки и грах, отгоре с запечена моцарелка. Лесна, бърза и изключително вкусна рецепта. Гледайте видеото и си я пригответе вкъщи. Ще ви хареса! Да започваме! Нужните продукти: 300 грама пилешко филе, нарязано на парчета, 450 грама картофи на купчета, 200 грама грах от консерва и 200 грама моцарела настъргана. В малко мазнина поставям най-напред пилешкото филе да се позапържи лекичко, да побелее. След като пилешкото месо е побеляло, добавям и нарязаните картофи. Посолявам. И наливам малко водичка, за да започне задушаване. Захлупвам цялото ястие с капак и го оставям да се задуши до омекване на картофите. Картофите омекнаха и сега добавям гръха. Оставям и моцарелата настъргана върху запеканката. И прехвърлям цялото ястие във фурната да се изпече до златиста коричка на моцарелата. Загрявам фурната на 200 градуса и тогава поставям тавичката в нея. Ето така изглежда готовата запеканка. Махнах я току-що от фурната. Ще оставя малко да поистине и ще насипа в порциите. Вкусна, ароматна, ухаяна моцарелка на картофки, на пилешкото филе, с една салата, прекрасен обяд или вечеря. Да ви е сладко!